Детската стая е мястото, където вашият мълчуган расте, изучава света и развива въображението си. Няма по-добро начало за този удивителен процес, отколкото детска библиотека. В случай, че търсите перфектното решение за стаята на вашето дете, библиотека облачена La Maison е опция, която заслужава да разгледате. С красив дизайн тази библиотечка не само предоставя място за съхранение на книги, играчки и други предмети, но и вдъхновява детето ви с уникалната си визия. Тя е изработена от висококачествени материали, които са безопасни за децата, и има формата на облаче, което добавя магичен и игрив акцент към всяка детска стая. Разполага с различни отвори и рафтове, които могат да се използват за съхранение на книги, плюшени играчки или декоративни предмети. Всяко дете има своя уникален вкус и предпочитания. Библиотеката дава възможност за персонализация. Тя може да бъде лесно комбинирана с други детски мебели и декорации. Цветовата гама е универсална и подходяща за момчета и момичета, а формата на облаче придава допълнителен чар и креативност. Тази детска мебел е идеална за създаване на учебен кът, където вашето дете може да чете, учи и развива своите умения. В същото време тя е чудесно място за приключения, игра и изследване. Подарете на вашия мълчуган библиотека с кутия ръкла за играчки. Кутия или ракла облаче на La Maison е идеалното допълнение към детската стая. Тя предоставя практичност и стил, които съчетани със сигурност ще впечатлят и вдъхновят вашето дете. Подарете му място, където може да съхранява своите съкровища и да развива въображението си.